едно кратко видео относно този Mercedes Sprinter 413, двойка гума. Всичко беше идеално с буса до един момент, в който по време на курсове автомобилът застана с ето този ъгъл на волана. Огледахме хубаво предницата, няма никакви луфтове, никакви тропания, всичко е стегнато по предницата. В един момент установяваме следното. Оглеждаме хубаво задницата и виждаме следното. Тук всичко е наред. Виждаме ето това. В момента виждате скъсан лист на ресорите. Не знам дали се вижда. Ето там е скъсан и тук има една цепка, която е почнала. Това нещо променя ъгъла на задния мост. По този начин волана застава леко на една страна и ако карате пред автомобила в движение, виждате, че бусът върви леко на една страна. Това е причината за изместване на ъгъла на волана и е нужно да се смени ресор. Сега ще сменим ресора. За да го свалим, първо ще махнем гайките на тези болтове в двата края, които са на ушите на ресора. И ще надигнем копето с крик. Ще го припрем ето там. Ще надигнем на крик. По този начин ресора ще излезе от ушите. Следващото нещо, което ще направим, е да развием тези гайки и тези гайки ето тук от скобите. Скобите се свалят, по този начин освобождаваме ресора от моста, сваляме го и слагаме новия. Развихме вече предния и задния болт. 4 гайки на скобата. Другото, което трябва да направите, за да вдигнете копето от моста, махате болта на биелетката и откачате от едната страна амортисора, в нашия случай горния беше по-лесен. И по този начин вече копето не се държи по никакъв начин за моста. Вече може да го надигнете. Разклащате ресора и скобите излизат. Ето ресора вече свален. Това е новия. Вижда се как две парчета се очупили от най-горния лист. Трябваше в моят случай да сваля и гумите, понеже тези две скоби, които държат ресора към моста, бяха доста забили и гумите пречиха, за да ги извадя. Но в случая, когато излязат лесно тези скоби, не е нужно да се сваля и гума. Сложихме ресора, всичко стегнахме, което сме развивали. Единственият проблем, затруднение, което може да срещнете, е, че когато е бил скъсан листа, самия мост е мръднал назад. Когато дигнете копето и махнете стария ресор, трябва по някакъв начин да дръпнете леко моста. Това става, първо наложете ресора. В средата има дупка на моста и ресора има болт, който минава през трите листа. Главата на този болт служи за фиксатор в средата. Когато го сложите там, този край не среща, ако моста е мръднал. Затова препоръчвам връзвате един колан за моста до горе-долу тук. Колан с тричотка и започвате полека да напъвате и гледате в същото време тук дупката на ресора да дойде където трябва, за да можете да вкарате болта. По този начин моста се връща в старото положение. Там ресора влиза, притягате скобите. Задната част е лесна, защото това е кантар. Хубаво е този кантар да се улавя отгоре. Има болт в горната страна, няма да го видите най-вероятно. Улавя се, за да може да върви леко и когато пуснете след това копето да легне хубаво на ресора, тогава затягате абсолютно всички болтове до край.